Ще прочета от книгата Еклисиаст, от третата глава и от четвъртата определени стихове. Ще прочета от 3 глава, 16 стих, от 19 до 21. Нека да се изправим, да чуем Божието Слово. Видях още под слънцето мястото на съда и там беззаконието, и мястото на правдата, а там неправдата. Защото каквото постига човешките синове, постига и животните. Една участ имат. Както умира единият, така умира и другият. Другото. Да, един дух имат всичките. И човек не превъзхожда в нищо животното, защото всичко е суета. Всички отиват на едно място. Всички са от пръста и всички се връщат в пръста. Кой знае, че духът на човешките синове възлиза горе и че духът на животното слиза долу на земята? И от четвъртата глава. По-добър е беден, но мъдър човек, отколкото стар, но безумен цар, който не знае вече да приема съвет. Амин. Нека Бог да благослови това слово. Ще прочета и други стихове в хода на нашите размишления. Нека да вземем местата си. Вие знаете, че преди три сряди аз започнах една поредица от книгата Еклисиаст, озаглавена Под слънцето. Разгледах онези неща, които се казват под слънцето в първа и втора глава. Сега ще проследя в трета и четвърта глава. Защо под слънцето? Защото изразът под слънцето в книгата Еклисиаст се повтаря 26 пъти. Само суета на суетите се повтаря 30 пъти. Т.е. те двете са свързани и явно библейският автор има какво да не каже и изненадващо тя се намира в библейския канон. Соломон се опитва да ни каже, че живота на един човек без Бога е суета на суетите, празнота, безсмислие. Никой човек без Бога, казва той, не може да постигне удовлетворение в живота. И ако в книгата Притче виждаме как делата на правдата се изпълняват в живота на човека, особено в живота на праведния, има причина, има следствие, който следва пътя, ще живее, ще успява. А това е в книгата Притче, но в Еклисиаст точно обратното. Чак в последната глава виждаме разрешението на проблема. И когато се огледаме около нас, в нашия свят, виждаме, че много от нещата, за които Соломон говори, се изпълнява днес под слънцето, само че на България. Днес имах разговор с една журналистка германка от един християнски вестник, лютеранска църква. И тя е тук две или три седмици вече и ще бъде още. Била е в парламента, питаме как. Как беше? Една дума каза. Хаос. Миналата седмица е била там и иска да види, да представи в вестника си какво се случва в момента в България и тя каза хаос. И след това говорихме за църквата и за другите неща, които са... Така че под слънцето стават интересни неща в България днес. Пък за това сме дошли да се молим. Спирайки се на първите две глави, аз ви казах, миналия път говори за това, че няма нищо ново под слънцето.
в 1 глава 9 и 10 стих се казва, няма нищо ново по слънцето. Каквото е било и днес се случва, само че в различни форми. След това говорих за песимистичния поглед под слънцето. И стигаме до заключението, че когато един човек е материалистично настроен и далеч от Христос, неговия поглед под слънцето винаги води до песимизъм. Сега искам да продължа с 3 и 4 глави, които следват този зададен още от миналия път, от началото на книгата Минорен тон. Защо минорен? Защото това, което прочетох аз от стих 16, после от 19 до 21, показва един нещо повече от песимизъм. Показва един фатализъм. Видях под слънцето мястото на съда, а там беззаконието. Мястото на правдата, а там неправдата. Защото каквото постига човешките синове, постига и животните. Отиват на едно място. Това е фатализъм, изразен от човек, който не включва Бога в картинката. Какво да кажем за това изявление, което още на Соломон, който още в началото на своето царуване справедливо съдеше народа. И затова имаме един прекрасен пример за това как раздели едно дете на две жени, които претендираха, че е нейно. И видяхме каква мъдрост Бог му беше дал. И в момента, в който той се отдаде на земните, на суетните неща, той вижда в мястото на съда, там където трябва да се въздава правда, вижда неправда. Вижда корупция, вижда нечестие. Той казва, не може да си има доверие на никой. Това е доста цинично. За съжаление, това е наша действителност под нашето българско слънце. Обаче наша е отговорността никой около нас да не страда от нашата несправедливост. В общ план нещата са сложни. Затова и Освалд Чембърс казва, че е по-добре да не си губиш времето да търсиш справедливост, за да не се окажеш бинтован и потънал в самосъжаление. Докато Христос дойде втори път, ние няма да намерим пълна справедливост. Но ако постоянно живееш с чувство за несправедливост, то няма да можеш да общуваш пълноценно с околните. По отношение на участта на човека и животните, тук виждаме една провокация, бихме казали. Защото това, което казва, не е вярно. Той казва, еднаква е участта на животните и на човека. Бог обаче ни казва в Битие, още в началото, че е вложил в човека своя образ и свое подобие, което не е така с животните. И тук е заблудата на фатализма. Фатализмът е бил широко разпространен сред езичниците. Будизмът е фаталистична философия, система. Философията на Платон също в основата си е фаталистична. Някои култове и секти днешно време привидно демонстрират вяра в Бога, но всъщност тяхната вяра е фатализъм. Философията на фатализма е много популярна и днес, и ако си мислим, че някои са си оптимисти, дори и по време на празници, грешим. От време на време, ако се случи да говорите с някой човек и да размените мнение по различни въпроси, установявате, че те имат фаталистичен поглед към живота. Те приемат примиренчески всичко, което се случва около тях негативно и остават в плен на една безпътица. Популярното е, каквото му е писано на човек, това ще случи. Привидно звучи библейски, но не е. Приемай всичко, но нищо не можеш да промениш. Можеш да си кажеш, ако такъв човек, който има такъв род мисли, ако не е Божията воля да се спася, няма да се спася. Както виждате, фатализмът не оставя място за Божията милост и за Божията благодат. Фатализмът казва, че Бог не чува и не отговаря на вашите молитви. Скъпи приятели, брати и сестри, Божията милост, благодат и любов са тези, които правят живота вълнуващ, които носят радост и мир в нашето сърце.
И никой от нас не трябва да слуша такива гласове, защото те идват от ада. А да търси милостта му, очаквайки с вяра и търпение неговата намеса. Така че трябва да преценяваме, като четеме определени библейски текстове, особено от книгата Еклисиаст. Какво да кажем за твърдението на фаталистите, че еднаква участта и на човека, и на животните? Еволюционистите казват, че човека е бил животно, а после е станал човек. Това твърдение води до презрение към другите. В резултат на тази философия се появяват кастите в Индия, класовата система в останалата част от света и води до чувството, че ти си по-добър от другите. Тя носи със себе си песимизъм и смърт. Човекът умира, както животното умира. След като човек очаква да умре като животно, той ще живее за себе си в този живот и ще се опита да вземе всичко, както се казва, да изтискаш най-доброто от живота. Една форма на това учение е еволюцията, въпреки че тя казва, че човек е бил животно, но де-факто разликата е само в глаголните времена. Какъв е нашият отговор на фатализма в неговите съвременни форми? Благовестието на Исус Христос. Той е протегнал спасителната си десница и чрез действието на Святия Дух приканва всеки да дойде при Него за спасение. Кани всеки да откликне на Неговия призив, да вика за своите нужди, за изцеление, за пренареждане на приоритетите в живота си с оглед на Царството. Това е, което четем от третата глава на Еклисиаст. Но във втората част бих искал да наблегна на някои проблясъци на божествения ред над фатализма. И тук Божието Слово ни изненадва. Сред тези мрачни краски на тези слова, изведнъж срещаме думи, накрая на които спонтанно извикваме Амин. И това са думите за определението от Бога порядък на живота. И в третата глава, ще се върна, защото това го прескочих и прочетах текстовете в края на главата. Но в третата глава се казва: има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. И следват 8 стиха, в които си говори за време за убиване, време за изцеление, време за събаряне, време за градене, време за плач, време за смях и така нататък. Няма да ги изреждам, вие добре ги знаете. Защото тези неща ги преживяваме всеки ден и знаем, че е така. Тук за мен е важно да се запитам, осъзнавам ли краткостта на времето и неговата преходност, за да не го пропилявам безвъзвратно. Ако го осъзнавам правилно, ще използвам всяко благовреме в живота си да се уча, да се моля, да работя, да очаквам Бог да прибави своето благословение. И прескачайки два стиха, в 11 се казва: Той е направил всяко нещо хубаво на времето му, положил е и вечността в тяхното сърце. Амин. Бог е позволил на човека да има положена вечност в сърцето си, за да може да види, че този свят не може да донесе удовлетворение. Нашите сърца остават празни. Мнозина започват живота си, следвайки философията, че ще ядат и пият, ще се веселят, защото това им остава. Нали, еднаква е участта на всички. Соломон направи същото и това не му донесе удовлетворение. И той го констатира. И не мога да не пропусна и един обичен от нас проповедниците текст, когато говорим по време на една венчавка или сватба. И това е от четвъртата глава, от 7 до 12 стихове. И пак се казва: отново видях нещо под слънцето. Видях само суета под слънцето. И се казва: по-добре са двама, отколкото един, понеже те имат
добра награда за труда си. Защото ако паднат, единият ще вдигне другаря си. Но горко на онзи, който е сам, когато падне и няма друг да го вдигне. И ако легнат двама заедно, ще се стоплят. А как един ще се стопли сам? И ако някой надвие срещу един, който е сам, двама ще устоят насреща му. И тройното мъже, въже не се къса бързо. Тук Соломон ни дава няколко причини, поради които е добре човек да бъде заедно с някой друг и да не бъде сам. Първо, помощ при нужда, казва той. Соломон прави заключението, че ако се опитваме да живеем само за себе си, трудно ще се оправяме. Нужно е още някой, който да ни помага и да стои с нас в нашите изпитания. Помощ в нужда. Второто, което казва, единият ще стопли другият. За много бедни хора топлината е проблем дори и днес. Отоплението е голям проблем и винаги е бил. Трето нещо, което казва, ако някой надвие на един, който е сам, двама ще му се опрат. И тройното въже не се къса бързо. Но аз мисля, че тези слова не са само за младоженци, а и за всеки един човек, всеки, който мисли, че днес по някаква причина, здравословна или някаква обида, може да бъде устойчив християнин, като се седи в къщи, без да има връзка с другите вярващи и без физическо посещение на събранията на светиите, много се лъже. Никой не би могъл да поддържа нормален християнски живот, живот на вяра, без общуване. И накрая проповедникът казва нещо и за себе си в 15 стих на 4 глава. Видях всички живи, които ходят под слънцето. Нали разбирате, че днес наблягам само на стихове, които говорят за под слънцето. Видях всички живи, които ходят под слънцето, че бяха с младежа, втория, който стана вместо него. Младежа, втория, който стана вместо него, е Соломон. Соломон беше второто дете на Вицавее. Едва ли е бил още от ранна възраст определен да бъде цар. Сигурно Соломон, Давид, баща му, имаше други предвид. Но така беше Божията воля. Соломон обаче беше забелязал, че и други като него са били втори. Исак не беше първо дете. Той беше втори. При това беше от Агар, Исмаил. Яков не беше първороден. Бог има начин да избира и вторите, и третите деца. Ако някой днес се чувства втора ръка, недолюбван, нека да помни, че за Бог всеки един е първа класа, когато предаде живота си на Христос. И това е основата за нашата увереност и за нашата надежда. И Бог има план за всеки един от нас. И така, днес от книгата Еклесиаст видяхме пагубното обществено мислене, което е повече от песимизъм, а е фатализъм. Но има и духовни проблясъци, един Божий ред, който ни дава времето, в което живееме, да го опознаеме, да видим Божия ред и подреденост във всичко това и смисълът, който Бог е вложил в творението. Бог да ни благослови. Преди да ви дам думата за молитви или за свидетелства, да получих днес от пастир Алан Бест, който изразява молитвите на църквите от конгрешанските църкви от целият свят, молитва за пастир Го от Миянмар.
там имат голям бун на COVID заболявания, пастир Го от Миянмар и пастир Янге от Непал, които той със семейството са болни, тежко болни от COVID. Друга наша сестра, която знам, че е с COVID, заедно с дъщеря си, е Илияна Рачева Кожухарова. Тя беше преди две седмици тук между нас, но симптомите са дошли от неделя, когато е имала венчавка на внучката си. И така, да внимаваме, като ходим на венчавки. Но се молим за сестра Илияна, тя се чувства не толкова зле и затова не е приета в болница. Сега чакам някои нужди, за които вие да представите или свидетелство.